Седнете или легнете както ви е удобно и затворете очи. Вдишайте и издишайте дълбоко няколко пъти. Фокусирайте вниманието си в сърдечна чакра. Поканете в свещеното пространство на сърцето си Твореца, Бога и Богинята Майка и всичките им светли висши проявления. Поканете Майка Богородица, Звездният род, поканете вашия висш аз, вашият божествен и космически аз. Поканете ангелите и архангелите, духовните си учители и водачи, пасителите на земята и пазителите на Вселената. Поканете учителите на любовта и мъдростта и всички светли сили и същества от полето на Твореца, които е нужно и необходимо да са с нас тук и сега по време на тази медитация. Поканете и пропуснете в сърцето си енергията на божествената любов, светлината на Светия Дух и свещената синя божествена светлина. Усетете как мощен поток енергия навлиза през коронната ви чакра. Спуска се надолу и се влива в сърцето ви. Сега почувствайте стъпалата си. Усетете как през тях навлиза енергиен поток. Издига се бавно нагоре и се влива в сърдечната ви чакра. Там в свещеното пространство на сърцето ви се обединяват двете енергии. Енергията е светлината на Твореца и енергията е светлината на стихията на Земята. Почувствайте как тези две енергии спълват сърцето ви. Тук и сега, със силата на любовта и светлината във вашето сърце, започва да гори божественият огън. Сърцето ви започва да сияе ярко. Усетете как сърдечната ви чакра се разширява и излъчва божествената любов.
Светлината от вашето сърце започва да изпълва пространството около вас. Тази светлина се разгръща все повече и повече. Изпълва мястото, в което живеете. Разпространява се още повече. Облива моретата, реките и планините. Осветява цялата планета. Тук и сега изкажете намерение. Аз изкажете вашето име. С силата на божествената любов. Тук и сега пропускам през сърцето си потока на любовта и светлината. Да трансформира всичко негативно. Да го освети и преобразува в любов. И нека тази божествена светлина да се насочи към неговият първоизточник. Вижте планетата как се почва да сияе в божествената светлина на Твореца. И сега отново дайте намерение енергията на любовта и светлината през вашето сърце да достигне до всяко живо същество на планетата Земя. Да изпълни решетката на Земята. И чрез вас тук и сега да се установява на Земята и в пространството около нея. Да се изгради светлинен енергиен пашкул, изпълнен с любов. Около планетата ни се завихля енергиен поток. Поток от енергиите на любовта и божествената светлина. Помолете светлите висши същества за благото и доброто на цялото. Да активират процес на осветяване на планетата Земя от негативни енергии, от всякакъв вид и давност и процес на трансформация на всички негативи в светлина. Тук и сега вашето сърце излъчва лъч златна светлина. И тази златна светлина се слива със светлината на космическото сърце. Озарява Земята и всяко сърце и живо същество на нея, което е готово да се пробуди и да я приеме. Помолете да се активира процес на просветление за всяка душа, която е готова за това. Без да се нарушава пътя, свободната воля и планът ти.
помолете във всяко сърце да се разпали огъня на любовта за най-висшето благо и добро на цялото. Тук и сега поканете Ангел Иерофим, ангелът на просветлението. Помолете го да изпълва планетата със светлината на просветлението. Помолете го да се активира процес на просветление, без да се нарушава божественият план. За висшето благо и добро на всичко и на всички в Вселенския всемир. Сега помолете Майка Богородица с силата и светлината на любовта да активира процес на изцеление на цялата планета Земя. Сега изказвайте след мен. Моля висшите сили на светлината за подкрепа и доколкото е допустимо в синхроничност с висшият божествен замисъл за висшето благо на цялото да се активира процес за осветяване, изцеление, трансформация и освобождаване от влиянието на колективна, родова, земна и планетарна карма. И изпълване с светлина, любов, мир, развитие и напредък. За изцеление на времето и синхронизирането му с божествената реалност. Моля Създателя и светлите сили да активират процес на възстановяване на планетата Земя в нейният божествен вид. И да установят мира, хармонията и любовта в отношенията между всички хора и форми на живот на планетата Земя и в целият космос.
да благословят всички народи на планетата Земя. Нека колективното изцеление и пречистване да протече, без да нарушава плана на душите и свободната воля на всички участници в процеса за благото и доброто на цялото. И докато сме в този поток на божествена любов, нека заедно да изкажем: синхронизирам се с божествената реалност. Синхронизирам се с божествената матрица. Синхронизирам се с матрицата на божествената любов. Синхронизирам се с матрицата на просветлението. Синхронизирам се с Твореца на всички нива. Синхронизирам сърцето си с космическото сърце. Установявам и проявявам в енергийното поле на Земята високовибрационната енергия, която протича в мен тук и сега. С помощта на моят висш аз установявам на планетата Земя висшата енергия на богинята майка и на небесният баща. Установявам енергията на съществата и лечителите от космическия логос, планетарния логос, слънчевия логос и всички техни висши светли проявления, енергията, която протича в мен и чрез мен тук и сега. Любовта и светлината на Създателя. Светлинните енергии, светлинните кодове и вибрации от висшите измерения да озаряват и да обливат планетата Земя и всички нейни обитатели. Повтаряйте след мен.
Отче на небесата, и ти, свята Дево на светлината и майка на световете, закриляйте и бдете над всички въплатени и въплащаващи се по цялата земя звездни души на любовта, децата на златната Христова светлина. Обгърнете всички деца с плаща на свещеният огън на любовта. Обливайте ги с цветния водопад на живоносните божествени енергии. Запазете чистотата и божествената им същност. Помогнете им да поддържат светлината на божествените искри в сърцата си, за да изпълнят мисията си на земята. Да въплатят Божията любов. Да проявят Божието знание, Божията воля и божествената сияйна светлина. Озарявайте сърцата им, очите им, умовете и телата им. Осветявайте пътят им с диамантена и златна светлина. Бъдете им учители, водачи и пазители, заедно с всички светли ангелски същности от небесното Божие царство. Да бъде любовта ви във всяко детско сърце. Да бъде светлината ви във всяка детска душа.
Когато сте готови, благодарете на себе си. Благодарете на Твореца. Благодарете на Бога и на Богинята Майка и на всичките им светли висши проявления. Благодарете на Майка Богородица, на звездния род. Благодарете на вашият висш аз, на вашият божествен и космически аз. Благодарете на ангелите и на архангелите, на духовните си учители и водачи, на пазителите на земята, пазителите на Вселената. Благодарете на учителите на любовта и мъдростта и на всички светли сили и същества от полето на Твореца, които бяха с нас тук и сега по време на тази медитация. И бавно и постепенно отворете очи.